И здравейте хора, аз съм на BestFox и днес снимаме на Minecraft. Значи да не съм качвал, но това, което ще ви покажа е мега странното, което искам не съм снимал на клип и съжалявам, опитах да кача този клип, снимал го, но преди искам съм го изстроил с ни файлове и съжалявам, ама сега голям съм забравен, не ставам за нищо, седно. Така да продължаваме в епизода, малко сме бедни, само тия работи имаме. В смисъл, нямаме айран за брадва. За айран брадва. И сега... Ох, бе. Винаги ли трябва да го изключвам сега? Моля, кажи ми. Може да ме чувате малко странно, но... Ето го селото. Но... Човек като става, нали, по-голям, по-висок, по-дебел, по-слаб, му се променя леко гласа и затова. И да, това е селото, ето ги координатите. Имате 2 секунди да ги запишете. През. Времето ви свърши. Ако не може да ги запомните, може да спрете клипа на пауза, за да ги запишете. И тук съм направил тук на лейда. Тук имаше, ето и само ето имаше. Чакай, май имаше, не, няма нищо. Освен той. Може би той. Да. Тия работи имаше тук. И се надявам тия хора, които са се записали, да не се отпишат, защото аз много ви благодаря. Наистина много ви благодаря за това, което правите за мене. Видим какво продават тия. 10 колежа, 1 емералд, 4 емералда за ледър гащи. Това не е зле. Не, всъщност това е много зле. Много зле. Това не е зле всъщност. 37 блатен флеш за 1 емералд. 10 голд за 1 емералд. Много скъпо бе. Значи искай да броиш пачки и какво тачки. Какъв скъпи нос имаш. Абе, нема клеве! Нема клеве, искам ти ви да носа отстрани. След набеш си сте. Нема клеве! Абе, нема клеве, че казах, че ти забие една брада в главата. Ще ти махна мозъка. Я да видя ти. 10 ледър. Същия. Ама, какво? Трябва мерал да чакай, че фърлих торча. Оу, става нож. Така. Не бе. Значи той нещо не иска. Ами. Ей. Тука. Тука. Ей, какво ще правим тук бе? Спирка. Чай да кажа, че съм го спал. Окей, ако може само да не ви удрям... искам да ти го продаваш. Ти също оня. Ти. Само гъще. Ти сложих. Изчакай, че малко чума дразни. Тук с на 50. Аз чакам малко. Все пак е много бавна. Ще на 64. Да с колко е FPS 34, аз много слаб консултирам. Така. Сега целта не е да намерим. Намерихме. Заби. What the fuck? Някой не е свършил полезна работа. Ама... Нямаме място... За това... Ако да махнем... Тия пръчки. Пръчките. И ще наберем малко дърво, за да не се чупи брадвата и ще се направим от камък тогава. Да. Имам ли крафтинг? Не, чакай, аз имам такова дърво.
Чай се. Поне за тема за кой да ги използвам. Кажи вземем крафтинга. Естествено. Няма го ставим те. Ох! Ох, стига! А няма място ли бе? То си инвентар. Това ще ми трябва... Ще ми трябва... Аре бе, то докато реша, то ще изчезне вече стои бе. Кой да фърна тебе, няма да използвам болната. Окей. До сега казах, че ме полезна, ама айде отказах се вече. Откарах се от нещата ми. Така да наберем. Ух. Чайте, ще направя и такова нещо. Имам конче. Какво оста имаш? Я? Да ти видам сад. Не става. Бе, стига бе, стига си забила. Празни. Този епизод ще може да си отстем на селото, но... Ох бе, защо те лагва бе? Добре, все едно... Така... Тъй... Малко съм ми стала... Така... Също... Те се тревожим. Малко се ви... Обаче да се променя. Това пия... Харпища. Такива... Анзипел. Взел съм книгите. Тук съм ги взел. Пай са бе! Бе човек! Пай са! Не, мерси. Отказах се от ферата. Добре, ще съберем малко картофчета. Картофчета. Моркови. Моркови за очи. Там сме имали чест бе. Аз Судана съм играла и за туите и сега. Не бе! Мисля, че съм го настъпал. Охо, откъде сме имали връв. Дай да се малко работи, иначе. Малко патладжан ли, който не знам който. Но месо тя... Упс. Че ще трябва да печем работи. Чайте, ще кликна. Нямайки. Чува все малко дърво. Не, всъщност и няма тук. Ще го оставя. Една тип ключка. Тук да си имам. Да оберем градините. Така. Ох сърбят мучите. Тук фермата почти почти е готова такава. Колко имаме? 24 пшеница. Сега, хубаво се ми. Бе, тия торчове почнаха да ма нервят малко. Тъй. Вземи малко патладжани. Нали те се викаше патладжани или аз нещо се бъркам? Да, имаме 3 патладжана. Имаме семена. Тук работи. Засадение. Морковчета, ще оставя малко морковчета. Естествено, че няма да вземам всичките. Ще взема малко.
малко семена. И той е сит навсякъде мога го намеря, но айде сега да си го имам тук. Кирки имам. Да си подредим, да се опитам поне да подредим малко инвентара. Но ще няма да оставя. Ако се чува, извинете, ама там отгоре съседите се чуват. Те си купиха нов телевизор. Сега няма казвам коя марка, защото не си с тях си споделяме работа, тя мари. Сега да ни давам много информация, че ще стане нещо. 40 ротен флеш, 8 код, пасвах. 37, 10, охо, ти добри ли си? Да взем малко печки, че вкъщи да се знае дали ще имаме. Изчакай малко. Да взема една кофа. Мога ли да изпеча нещо? Добре, трябва да се връща. Да. Но тук пържолите са изпекли. Ще ги пам печката. Ще вземе този месеци. Да видя дали... То казаха преди, че с кофа от лава е по-бързо пече. О, да, определено много повече закос има. Сега. Трябва да възстановявам иначе. Аз не знаех, извиняй, sorry. I'm sorry. Оле, даже две пилите пък още не са. О, майко. Аз тук по-добре слагам 50 пържоли и те ще се изпекат. Но тая лава си я пазя. Имаме и клетки. Клетки за пояци. Това малко странно позвуча клетки за пояци. Защо те? Така. Цял. Пояка ми опрече. Чакай да се възползвам да ми изпече всичката храна, защото по път не се знае кой ще стане. Само да стане без храна. Виж, че имам камари пържоли. Това е 3,5 стак пържоли. Ама виж сега, все пак не се знае кой ще ни очаква. Малей, тук 5 пилита и още не се е изхабило. То наистина вярно, бе. Аз значи трябва да намеря баси котовината със лава, за да спече толкова много пържоля. Добре, тия пържоли ще ги оставим. Трябва да измисля една система как да го таковам, да ги взема живи, смисъл. Какво се натъкнахме тука? Какво се натъкнахме, бе? Че обира кола. Ко? Вода! Трябваше да се судия. Хубаво, това е торче хубаво. Тай, what the fuck. Така. Искам да разбера тук дали има изобщо живот. В пещерата, дали тук дали има изобщо пещера, защото чувам тия звуци, не съм глух. Ребе, къде сте? Бе.
Така, игнорирайте това, дето направих. Тъй, иначе за сега нямаме нищо. Кое ниво сме? 41. И няма още нищо. Трябва тук някъде нещо, бе. Кой са, бе? Няма нищо. Пак се напълних с тия кошарски работи, бе. Значи как става тази работа? What the fuck? Microsoft преси тъпата игра. Minecraft. Стига, че ми запива и... Чакай сега. Мисля, че... чувам някъде на тука. Оле, ако сега... не трябва да съм копал. Надолу. Сега си представите спалня. Или пък си представите от някаква къща. О, мага, бе! Рипни! Ко? Сега спалнер ли? Или она е вода? Чакай да проверим. Ай, да, това е вода. О, мага, аз съм ретард. Съм жив ретард. Иначе кой ще има кой да се прави в този епизод, малко ще бъде по-дълъг от предишните. Ари бе, кога стана тъмно бе? Кога съм намерил тук някаква пещера? Аз не съм намерил изобщо такава пещера. Когато съм пътувал тук. Абе, не се знае сега, не съм си спомнил. Нямам спомен. Сега. Поне си намерихме Айрон, обърках. Той... сега 4 айрон имаме. Ко друго. След малко ще трябва да ставам. Мисля, за да спираме епизода, защото... Не, мисля, че ще е дълъг, защото... намерихме пещера, в която вече... сега... сега експорнахме. Надо за някъде към 10 секунди експорнахме. Тъй. What the fuck? Кой има стрелка, бе? Така, бъде го яш. Кой има? Никой нема полза. Твоята семка. Бягай. Атакувай се, женвай се. Имам поизън. Ти твоята. Вещерник. Трябва да забе нога в някой. Като че се скрие. Просто бържи. Тук няма нищо. Тук. Има ли някой? Фак. Как му натрови мазно? Значи трябва да взема кучетата, Тая мисия е прекалено опасно, хит-топ 1000 опасност. Ще се оправим. Вижте на колко малко станах. Оле, ако бях се направил тук дупка и там мъжи скелети, знаеш как ще е да ме пръсни и тя да се убия направите. Добре. След това си вземайте храна, когато ви падне. Имаме 15 ара, сега да си направим по-хубаво. По-хубав брадвичок. Сега ще ви пръсна канчето. Само излезте, имам лък. Само ако свикна, защото аз отдавна не съм снимал, отдавна не съм играл в компа. Вярвайте ми хора, но от кога спрях да снимам към 2-3 седмици. От това не съм сядал на компа.
Играх си навън. Представете си колко не съм играл. Вау, колко е тъмно. Колко часа е, бе? Как да разбера колко е часа, бе? О, нещастник. Той е къв. Тия този вече пускат глад? Не. Ще имат голям демидж. Не взема толкова голям, ама ако си без броня, не вземат направо ти откъсват живота. Пиленца да изхапнем, защото пиленцата са много хръпкави и яки. Нещастници. Я чакай да вляза тук. Само да не правим нещо друго. Ето виждате, нашето заспиване е тук. Чакай да ви го покажа пак е тук. Ами, оня виражер сигурно някой го е взял. Той не трябва да се виждам. Все едно. Това ми се да е за клипа. Експорнахме. Направихме нещото. Чакай. Той ако... О, не. Той направо не е реално. Даже не. О, не. Той ще ми бъде безкрайния източник за работи. Той е пясък оттам, нали? Тай малко работи съм пълен с работи. Тай кирка ще оставя всъщност не цялото дърво. Един стак отидне. Тъй. Даже още не се изхабил хора, това е голям чит. Добре, може малко да ви простя за тая, нали, може малко да се извини, да се извинявам малко, ама сега нищо, нали, прощайте Microsoft, няма нищо да променяте. Само... нищо. Само нищо. Сега искам да намеря оная вещица, ония вещер. Лилипут. Хора, ако някой не знае какво е лилипут, това е нисък човек. Яш! Я стрели, защото са полезни за куска. Ела тука! Направи ма бавен! Две пръчки, върнах си пръчките. Взема стрелите. Ти кучи ли си? Моето кучи ли си, ви? Явиш. Яко ли е мантата, чакай, иска да направим те. Тука. Така, значи колко блокчета? Да кажем 6-7. Кучето е може да вижда храната. Якото. Май нещо изчезна. Как запи. Яко. Стига. Добре, хора, това ще бъде от клипа, дано да съм ви бил полезен. Опа, направих скриншот. Да искам. Абонирайте се, ако още не сте. Харесвайте, не харесвайте клипа Fox и ще се видим другия път. Бай.